поръчна. Колко си пушиш? Кажи, аз като лице ни броя. Там толкова са. Ще стигне. Има колко други работи. Точно там. Браво. Малко извън. Нищо де, аз ще го разточа. Разширявам. Вече няма. Място. Да, вече слагай се, защото много сме напред. Събираме. Дълго ще чакаш. Още не. Тук Добре, слагам. 2/3 Една тенджера ли да сложим? една тенджера, 2/3 с Слушам те. непълни 3 лъжички сол, не с това голямо. Тия виж колко са по-меки. А това е вече При нас са много бързи котлоните в гнила, много бързо става. Просто добре, са вие кавични. правете